Здравейте, здравейте! Доставка декември. Чакаме Tesla Model X 2018 година. 7 местна, черна, бял салон, яката работа. А другия X седи още тук. Чакаме собственика да дойде да се го вземе, че не е в България. Така че ще станат два кораба. Два кораба ще станат. Шофьора ми се обади, каза, че пристига колата, че е наблизо. Междувременно показваме какво има налично да се продава. Взехме един електрически спринтер. Сиди, бе. Защо не се взима и нещо? Я, там са разтоварили нещо, ама не е нашето. Не е нашето. Ние си чакаме Хикса да дойде, кораба майка. Мисля, че беше на около 148-149 хиляди километра. Много ми е интересно. Има ли кабели, няма ли кабели, в какво състояние е. Доста хора го мислиха, той е Хикс. Ама айде да го видим, Ето, сега ще го видите. Сега ще дойде. Ако нямаме нещо налично, искате нещо различно, предлагаме услуга на поръчка. Сядаме, гледаме какво има по акционите и поръчваме някаква кола специално за вас. Тая. Идва май. Няма да видим сега. Кораба майка. Мали. Яката работа. Хикса си е Хикс. Има нужда от баня. Ще го изкъпям. Мали, баси яката работа. Оп! Здрасти! 7 места. Идеален за фирма. Апдейт се чака. 76 км има, за още толкова има пробег ток. Ще го нахраним след малко. Малка е мръсничка. Мръсничка си. Има нужда да се забърши. Обаче всичко си е здраво, като гледам. После ще отворим чайката отзади да видим работят ли въртите. Нека първо да се паркира. Много яка работа. Да видим кой има багажника. Тук кабелаци няма. Добре. Ще проверим
Така, ще проверим после отпреди кое има до фрънка. Значи на всяка една кола, която ни пристига беззарядно, нашата фирма подарява едно такова. Добре, светлините му работят. Я да им вратите ще се отворят ли? Добре. Работи. Два ключа имаме. Добре. И тая работи. Добре, чайката бачка. Я да видим какво има. Затвори се. Добре, батерия иска. Ще го отворим. Майко! Той нещо как се отваря? Как се отваря фрънка? Той ли? Добре. Научках го. Така. Имаме Type 2, Type 2 кабел. Оригинално зарядно йок. Значи фирмата подарява едно зарядно. Остана да я поизкъпя малко и ще завъртя едно кръгче с камерата около нея, като я къпам. Така, поизкъпал съм я малко и съм я позабърсал да се види вече поизкъпана как е. Че лошо гледам. Джантата е 20-ка с DOT 24 24-та година гуми. Сега изписаме, че е слаба батерията на ключа. Ще трябва да сменим едни ключове, една батерия. Цък, цък. Айде да се отвори чайката. И яката работа. Тук за наказаните. Салоното е по-хубаво. Не знам на къде. Цък.
Цък. Така, отваряме го нагоре. Натискаме тук, задържаме. И вече следващия път би трябвало да се отвори до там. Да се качим. Голям кораб. Това просто е голям кораб. Така. Камерките си му работят. Няма никакви грешки. Освен, че батерията е слаба на ключа. И така. Това е с тази доставка. Да се намери бързо собственик, защото бая коли вече ми се насъбраха, се чуя къде да ги навра. И до следващата доставка. Чао, чао.